Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV Playground. Как се казвате? Севи. Любослав. Моника. Коя песен си избрахте? Шон Паун и Алексис Джордан, Got to Love You. Кога ще поздравиш нея? Ами ще ги поздравя тях двамата. Какво ще им пожелаеш? Ами да са все така забавни, да са живи и здрави и да имат много любов. Ти кога ще поздравиш? Цялата професионална гимназия по туризъм, град Самоков. И тях двете? И тях, разбира. Тях, добре, те гаджета ли сте? Моля? Гаджета ли сте? Да. Добре. Ей, добре. Ти кога ще поздравиш? Тех двамата. Какво ще им пожелаеш? Ами аз са живи и здрави. Hotspot. Hotspot.